Харлампи ли Харлампи беше? просто пробваме с Кой сега? Как се по-дебеличко. казва този? Ставри? Примерно. То много ще е кръвожен. Този е много по-красив. О, Този виж го. стамат директно с захап. Искам да ми обясняваш какво е чувството. Захапа. А, не, захапа. Още не е, май. Коментирай. Този е по-красив. Какво е чувството? Ми, Боли ли? не. И чакай, още не се е забила. Ще дадеш ли знак? Да. Искам да изпищиш като момиче. Стига да е. Само тук и сега се случват тези невероятни научни опити. До сега не сме Оле, имали много е толкова... пъргава. До сега не сме имали толкова смел доброволец. Да, а те не искат да ядат. Що? Не знам. Защото повечето хора не искат. Нали видях как Аз за реагира? първи път ги правя тия работи, защото ме е любопитно. Така ще кажеш. Ако искаш ми гаш. Май няма да се случи се бесите. Няма Това ли е кофа? много странно, защо не искат да ядат, при положение са толкова гладни. Давай стамате. Айде, аз ще бе. Да пробваме ли с кофа с вода? Добре. Пък искате да пробваме.